Здравейте YouTube, здравейте Twitch, здравейте свят! Днес ще си говорим на една интересна тема. Ако вие сте в Discord сървъра ми, който между ще бъде долу в описанието, може би знаете, че се здобих с нова машина, на която да работя, на която да стримам. Защо ми трябва нова машина? Защото на старата ръмта почна малко да не ми стига, тъй като започнах да действам JavaScript проекти. Общо в момента да стартирам медията локално ми отнема 30 докер контейнера, ръмта спря да стига. И по тази причина се наложи да взема нов Mac. Под нов Mac ще го видите някъде тук. Тук. Става дума за MacBook M4 Max. Защо съм избрал M4 Max, ако искате, може да си говорим в друго видео, но по-скоро темата на това видео, което смятам, че ще ви е интересно, е как аз лично си конфигурирам Mac-а и съответно какви програми използвам и как вие да си конфигурате вашата Mac машина за Power Using. Т.е. ако вие сте програмист, системен администратор, дизайнер, общо човек, който е Power User. Защото има едни 20, 30, 40 настройки, които трябва да се направят, ако сте Power User, за да може машината ви да отговаря по-добре на условията. Ще се опитам да го направя максимално систематизирано, така че да започваме. Първо, нека да видим с какви програми в момента Mac-а разполага и какво съм си инсталирал. Започваме от началото. Те в момента са стандартни, така че по-скоро тук са важните. Ще си говорим за всяка програма по-отделно, може би, която има по-голямо значение, но важните програми, през които искам да мина и за които вярвам, че ще ви бъдат полезни, са Shareful, тази тук, Raycast, Handbrake, това дете не мога да го произнеса. И това вече другите са по-скоро девелопърски неща. Лично препоръчвам ужасно много Table+, ясно, че курсор, IntelliJ и прочее. Всъщност и Monitor Control. Това са по-скоро такива Quality of Life програми, за които искам да си поговорим и съответно да ви разкажа как аз съм ги конфигурирал и защо ги ползвам. Но освен тях ще ви разкажа и какви важни настройки вие съответно да направите на вашата Mac машина, за да може да работи като за Power User. Първото нещо, което съм направил, аз използвам една функционалност в Mac, която се казва Hot Corners. Ако забия мишката в някой от аглите на екрана, започват да работят различни неща. Примерно, в моя случай как съм си ги конфигурирал тези неща. Долен ляв ъгъл отваря Launch Control, или казано от други думи, всички приложения, които са в Mac. Защото ми е много бързо, просто забивам мишката в ъгъла и ми отваря всички програми. В горен ляв ъгъл ми се отваря Application Control. Тоест всички в момента пуснати приложения да се покажат на едно място, за да можеш да избереш кое от тях искаш да видиш. В горен десен ъгъл се отваря Application Windows, т.е. ако примерно вие имате 3 различни инстанции на една и съща програма, в горен десен ъгъл ще отвори само тези трите, си изберете кой от тях искате да отворите и съответно в долен десен ъгъл се отваря десктопа. Не знам често дали се вижда това на камера, надявам се. Как се прави това нещо? От тук да започнем, почваме с базовите функционалности, само сега да си възвърна нещата, защото ако не знаете, тези видеа, които снимаме, те се снимат на стрим. Така че в момента сме на живо и излъчваме в YouTube и в Twitch. Сега, отивате в Settings приложението ви. Settings приложението, както може да се представите, е System Settings и оттам отивате на Desktop and Dock. Скролвате най-отдолу, защото са го забили така, че да не го знаете, че съществува, и отивате на това бутонче Hot Corners. Когато отворите Hot Corners, от тук може да насправите всеки от корнерите на вашия екран, какво да прави. Съответно, както казах, горе ми е Mission Control, горе в ляво, което отваря всички програми, горе дясно отваря всички Application Windows, т.е. на текущия ви Application, който е на фокус, неговите инстанции. Долу ляво Launchpad, долу дясно Desktop. Това е според мен първият важен фичър, който ви прави Power User, защото много бързо, само с мишката, успявате да контролирате вашата машина. Второто нещо, което аз винаги лично правя на моята машина, сега това по-скоро може би аз съм странен, не казвам вие да го правите, но го препоръчвам, е съответно да отидете в тъчпада или тракпада в случая на Mac и аз лично го правя да е без натурален скролинг. Тоест, когато скролвам надолу, да скролва надолу, когато скролвам нагоре, да скролва нагоре. Просто някак си ме е по-удобно. Не знам дали съм само аз. Кажете долу в коментари дали вие ползвате реверс натурален скролинг на вашия тракпад. От тук започваме, може би като следваща стъпка, да инсталираме най-важните програми за вашата машина. Може би като първа програма, която така ще ви бъде интересна, е да инсталирате
програмата, която се казва Raycast. Raycast ви заменя изцяло търсачката на Mac, т.е. този Spotlight Search, който виждате тук. Raycast го заменя с негова версия на това нещо. Освен, че е доста по-мощен, примерно мога да покажа, че той има и Color Picker вграден, което също е доста важно нещо. Raycast ви позволява да търсите във вашата файлова система, да търсите в Google, да смятате, буквално има вграден калкулатор, който е малко по-луксозен от калкулатора на Spotlight, но ви позволява да инсталирате и екстеншени. Ако отидете напишете Extensions, Enter, тук може да видите всякакви екстеншени, които Raycast поддържа. Включая, аз съм си инсталирал да форматира JSON-и, инсталирал съм Brew, сега ще стигнем до Brew, защото за вашия Mac Brew може би е най-важната програма, която трябва да инсталирате. Има всякакви неща. Управлява календари, търси в календари, може да търси в браузери, всякакви неща. Буквално може да му кажете да килне процес и той да го свърши. През Raycast има и Pro версия, която съответно аз не ползвам, вие може да се видите. Може да се инсталират всякакви екстеншени. Имат си огромен екстеншън каталог, Marketplace, откъдето може да влезете. Той буквално може да видите Marketplace, като отидете на raycast.com Store. От тук хиляди програми, екстеншени, включая може да си чатите с ChatGPT през вашата търсачка, така да го наречем. Тоест много extendable търсачка за вашия Mac, която може да прави много неща. Но, сега се върнем на Брюто. Според мен първото нещо, което трябва да направите тук е да си инсталирате Brew. Защото Brew е, както те сами се наричат и съответно комьюнити ги нарича, The Missing Package Manager for Mac. По принцип Brew се работи с него през терминал, но вие може да работите с него и през Raycast и съответно там става доста по-лесно. Така че цъкате Install Extension и в момента, който го направите, запалвате Raycast, пишете едно Brew Search и тук са всички останали пакети, които вие може да инсталирате на вашият Mac. И това е важно, защото ако сте Power User, вие без това нещо не можете да съществувате. Примерно, ако сте програмист, искате да си инсталирате Node, това може да го направите от тук, или NVM, което е Multi-Node.js Version Manager. Или ако искате да си инсталирате PHP, или ако искате да си инсталирате Python-ски dependency библиотеки, всякакви неща. Тоест, от тук вие може да инсталирате всичко. Включая примерно, дайте сега ще инсталираме Stats. System Monitor for your menu bar. Цак, Enter и както виждате Raycast с Brew Extension директно ще инсталира всичко. Всъщност, това е може би следващата стъпка, това лек транзишън правим, че Stats е може би най-добрият мониторинг за Mac, който се включва горе в статус бара. Лично аз търся в момента мониторинг, който не се включва в статус бара, но ето го Stats. Директно през Brew, през Raycast ви се инсталира програмата. И в момента приложението, което инсталирахме, мога да го видите, е и тук отгоре. Виждате ли го? Тук са Stats Monitoring за вашият MacBook. Ето прямо приложението Stats. Избирате си CPU, може да си видите в момента пълно натварване на вашия процесор. Между другото, само да ви похваля Mac-а, в момента стримвам на две места, рекордвам и това е текущия юзич на M4 Max процесора. Може да видите RAM-та е на 56%, юзич, може да видите кое, защо, какво прави. Тук ви е диска, писане, четене и прочее. Тоест, подобно приложение е доста полезно за вашия Mac и е готино входирано горе в статус барата. Като следващ трик, който съм ви подготвил, разбира се, трябва да влезем вече в терминала. Как се влиза в терминала? Отваряте приложението, пишете терминал, Enter. Сега, първа функционалност на терминала, която задължително правя всеки път. Отивате в терминал, Settings, отивате на Profiles, избирате Homebrew и цъкате тук Default. Това бутонче Default. Това ви прави терминала зелен. Лично мен зелен най-ми допада и изглежда най-добре и съответно ми е някакси лесно и адекватно за очите. Така че това е първата функционалност. Не знам, знаете ли, от няколко години насам, всъщност Mac миграха от Bash към ZSH или ZSH. Не знам защо на английски му викат ZSH, но ние нормалните хора му казваме ZSH, което е вид shell програма, която ви обгръща Mac-а и той идва по дефолт с ZSH. Съответно, първото нещо, което вие правите, когато си инсталирате вашия Mac и терминала, съответно си го пуснете, отивате на ohmyz.sh. Това е URL. От тук цъкате Install
и изпълнявате тази команда. Това нещо ще ви подобри съответно работа с терминала, ще ви инсталира доста приложения. От тук, ако искате да задълбаете, аз лично не съм го направил и нямам времето за това нещо, имате хиляди плагини, които могат да включвате, изключвате, теми на как да ви изглеждат терминалите и прочее, и прочее, и прочее. Може да видите, хиляди настройки може да има вашия ZSH, така че All My ZSH е много, много добър стартинг пойнт. Той само отговаря да се самоапдейтва, да си оправя нещата. Лично много препоръчвам винаги, когато работите с терминал, да си инсталирате All My ZSH. Когато го инсталирате, нещата ще ви изгледат така. Ето ви примерно един плюс на ZSH-а. Първо, че има много шорткъти и много алиаснати команди, но по-важното е, пробвам влезем в някой проект, веднага тук ви показва, че сте в Git и в кой бранч сте. Както може да видите, това е доста голямо улеснение, ако сте програмист и работите с други колеги и искате да използвате Git съответно вършени. ZSH беше според мен, т.е. All My ZSH е според мен много важен бонус за вашия Mac. Естествено, вие ако ползвате Bash, но съм на 100% сигурен, че няма да го ползвате това нещо, има абсолютно също All My Bash, пишете в Google All My Bash и това ви е съответно начин да го инсталирате, ако сте в Bash среда. Ако сте на Mac, най-вероятно вече сте на ZSH. Тази миграция мисля, че се случи колко преди 5-6 години, така че не очаквам някой все още да е на Bash, всичко мина на ZSH. Следващата много важна програма според мен, лично на тема Quality of Life, е монитор контрол. Ако вие работите на външен монитор и знаете колко е гадно да цъкате по копченцата на монитора, да сменяте брайтнеса, да сменяте волюмите, аз лично не мога да го правя това нещо, има програма, която се казва Monitor Control. Първият линк, който е в GitHub репозиторията, това нещо, това е Monitor Control. Monitor Control ви позволява да управлявате брайтнесът и волюмът на вашият монитор, ако има такива функционалности. Monitor Control ви позволява да управлявате брайтнесът и съответно волюмът през вашата Mac клавиатура. През копченцата за волюм или брайтнес. Тоест, как инсталираме монитор контрол? Отново отиваме в нашия любим Raycast. Пишем Brew, пишем монитор контрол, Enter. Аз вече съм си инсталирал и директно мога да ви я покажа. Отиваме монитор контрол и всъщност това е програмата. Това виждате вие. В момента, в който го инсталирате, започва, сега вие няма как това да го видите, но това работи в момента, директно ми управлява брайтнеса на външния монитор. Това не е монитора на Mac, аз съм на външен монитор. Това управлява брайтнеса и съответно това управлява силата на колонките на външния монитор. Тоест, все едно работи като native Mac монитор. Следващия малък хак, който може би голяма част от вас го знаят, но ако някой не го знае, важно да го покажем, е как се настроим Safari. Както много добре знаят повечето от вас, аз лично ползвам Safari като основен браузър, защото лично смятам, че Safari е най-добрият браузър, но той не става за development и имам отделно Brave, Chromium браузър, съответно, който е за development. Така, Safari има няколко важни настройки, които вие трябва да му направите. Отваряте си Safari, отивате на Settings, от тук отивате на Advanced и първото нещо, което се прави тук задължително е Show Full Website Address. Ако не ви е Show Full Website Address, сега ще ви покажа директно какво се случва. Това е с Show Full Website Address. Вие като Power User е логично да искате да видите къде се намирате точно в страницата дадената. Ако не, ви показва само единствено името на сайта, в който сте, което лично мен много ме дразни, защото не знам къде се намирам. Така, първото нещо, което прави Show Full Website Address и следващото, което прави Show Features for Web Developers. Като го цъкнете Show Features for Web Developers, получавате Inspect елемент и цялата девелопърска конзола на Safari. И може би един от последните такива трикове, които ще ви кажа, е как да си покажете скритите файлове на вашият Mac. Предполагам, като програмисти знаете, всички файлове, които започват с точката са скрити и като програмисти на вас много често ви се налага да ги виждате. Най-малкото .env файлове, .gitlab CI, всякакви работи. Съответно, ако вие искате тези файлове да ги виждате в вашия Finder. Какво значи във вашия Finder? Отваряте си съответно Finder, което ви е управлението на всички файлове и виждате ли тези сивите файлове? Това всичкото са скрити папки и директории. За да може да ги виждате във вашия Finder, малко е странно за user-friendly Mac, но вие трябва да изпълните следната команда. Отваряте си терминала и пействате следният ред. Това мога да намерите, разбира се, в Google, може да си го копирате от тук. Defaults write, com Apple Finder, Apple Show All Files, true, kill all Finder. Това какво ще направи?
ще презапише параметър на вашия Finder да показва всички скрити файлове и ще убие всички Finder Windows, за да може да го рестартира. Така че с тази команда вие може да си покажете всички скрити файлове. Ако искате съответно да ги скриете отново, просто заменете true на false. Тази команда естествено може да я намерите в интернет, но е важно да знаете, че вие може да го направите. Това цялото нещо. И може би като последен хак, който го открих преди няколко години и често казвам без тази програма не мога да живея вече, ви предлагам да си инсталирате програма, която се нарича Shareful. За разлика от всички останали Powerful програми, които ги инсталирахме през Brew, Shareful ще го инсталираме през App Store на Apple. Цъкате си програмката App Store и отивате, пишете Shareful. Инсталирате Shareful и това, което ви дава Shareful е, че той може да се плъгне в Share бутона на Apple и да ви даде още няколко опции, за да работите по-бързо. Това е изключително ценно, обикновено в Photos App. Знаете, Apple работят в Hague формат, всичките iPhone снимат в Hague формат, който е страхотен, но not usable at all и съответно вие не можете да го ползвате никъде другаде и обикновено трябва да го конвертирате в JPEG. И ако сте забелязали, когато си отворите вашия Photos App, нямате никакъв вариант как да си смъкнете дадена снимка. И това е отвратително. Точно тук идва и Shareful, защото когато натиснете десен бутон, Share, забелязате, че излиза Save As и Save to Downloads. Това са функционалности на Shareful. В момента, в който цъкна Save to Downloads, то автоматично използва Share функционалността на програмата, а не просто да вземе Hague снимката. Когато цъкнете Share Save to Downloads, което пресна Shareful екстеншъна, автоматично ви се сейва в Downloads и както виждате, директно снимката е експортната към JPEG. Това примерно е функционалност на Photos App, но много често се налага вие да го конвертирате, защото ако просто напишете copy и paste, снимката ще дойде в Hague и няма да бъде експортната. Този Share Save to Downloads Save As през Shareful работи във всяка програма, която поддържа шеринг, така че лично много ви препоръчвам да използвате Shareful като хак, като програма, как да подобрите вашият Mac Experience. И всъщност, честно казвам, мисля, че това са по-интересните хакове, които аз лично ползвам и по начин, по който аз си конфигурирам Mac-а. Ако подобни видеа са ви интересни, пишете долу в коментарите. Пишете, моля ви, какви са вашите хакове, какви са вашите програми, които ползвате. Ако имате някакви допълнителни въпроси, защо, как и какво ползвам, също долу ще се опитам да направя ново видео. И това е. Чао и до нови срещи!